си решил, както казва Яворов, да се главиш за поет, оттам нататък нараства не твоята лична отговорност, а отговорността към поезията. Ясно ли е сега? И това се нарича в дълбинната философия на изкуствата, наречена естетика, парадигмална отговорност. И тя няма нищо общо с личната отговорност. Ти можеш да си невероятно безотговорен човек към всичко. Говоря за тези, които дълбинно изучават литература. И са разбрали, че нещо иманентно ги кара да пишат стихове, т.е. нещо вътрешно ги кара. И имат това вътре в себе си, не е отвън. Не е дело на Панчев и на който и да е на земята. Отвътре. И са тръгнали по този път, без да се интересуват от суетата на този път. Тоест, дали ще бъдат издавани, признавани, ценени и така нататък. Това може да го намерите в един поет, който аз иначе не ценя като идеология, но като поет е блестящ. Ботев. Та. При Ботев го има това, нали? Там се спомняте. Нище се ромаха, нищо, нали? Има моята молитва. Блестящо казва. Това е дълбинно проявление на поетическото като такова. И в този смисъл Ботев е голям поет, за разлика от това, което мисли Пенчева река за него, че не е никакъв. Говоря съм за това. В дух повод и в дух контекст. Но такова дълбинно занимание с поезия изисква, което казах от Елият, изучаване на една могъща литературна традиция, в случая лирическа. Трябва да познавам задължително, тъй като е форма на познание, как е писал Яворов, Вазов, така, до мен. За да мога аз да видя дали съм част от тая парадигма, а не редица, което е тъпо естетическо разбиране, наложено в много учебници и школи. Ние сме не редица, не поредица, не поредния, а конкретно, символно проявление на парадигмата поезия. Запишете го това в главите си здраво и го приложете към всяка своя ваша теория. И някой ден наистина ще оцените, че сте познавали един доста подготвен човек. Както и друг път съм ви го казвал. Сравнявайте моите тези с други и оценявайте кой колко струва на тая грешна земя. За този тип поезия говоря. Това също важи и за музиката, и за живописта. Аз не съм един от многото, повтарям. И важи за всяка творческа дейност, според мен. Аз съм символно, духовно проявление на тая парадигма, наречена поезия, тъй като за нея говоря. И ето, в този смисъл, парадигмата поезия си има свои закони. Думата е гадна за естетиката, защото е правна категория. Не можем да кажем обаче си има своя етика, защото пък е морална категория. Тоест, литературата не е нито психология, нито морал, нито право, камо ли по психиатрия. Тогава думата е норма. Но за да бъдем ясни, използваме думата закони в преносен смисъл и търсим синонима. Кой е синонима? Правила. Има си правила. Значи, като взема да пиша елегия, трябва да знам какво е елегия. Това е просто и ясно. Щом искам да изразя някакво тъмно, болезнено, скръбно и така нататък чувство, семантичната синонимика на елегията, аз трябва да знам какво е това елегия. И елегията се прави по точно определен начин. И това ми казва традицията, не аз. Че аз мога да разруша жанр, е мое право. Но в такъв случай трябва да създам нов жанр. Няма как да твърдя, че написаното е елегия, след като аз се разрушавам. Мога да го направя, тогава това се нарича пародия.
Направил го е гениално Мигел де Сервантес с Дон Кихот. Рицарския роман и пародията на същия. Направил го е според мен един по-голям славянски гений, какъвто е Ярослав Хашек, с Швейк, пародирайки военните романи. И ако аз примерно трябва да избирам дали Ремарк да чета и да филмирам Ремарк, или да филмирам Хашек, Сирет Швейк, аз избирам без никакво съмнение Швейк. Но вижте, това е пародия. Това си е военен роман и в същото време не е. Тоест, това е елегия, но не е елегия. Това е игра, която може да се направят, да се позволят и постигат изключителни майстори на литература. Но те познават дълбинно тая парадигма. Дълбинно е познават. Следователно ли, ако някой някога е писал за любов, а така се пише от Сафо, как 5 век преди Нова ера, ако не съм лъжа, до днес се пише за любов. То аз би трябвало да покажа нова, свръхдиференцирана форма на познание през моя синхрон, на моето познание, сиреч моята семантика и адекватната езикова формула. Двете да дадат моята формула. Това е образеца, идеал за поезия и за всяко изпище. Това е идеал. А ние сме дълбоко креативен народ. Дълбоко креативен. Дълбоко. За да имаме дебеляност, стига. Няма как този език, свършвам, наистина, няма как този език да е беден и да роди дебеля. Няма как да стане това. Тъй като поезията е език.